А това е стая град на Хива, малко извън забележителността, но вътре в крепостните стени. Тук влиянието на пустинята се чувства много повече. Какъв пясък е долу терена, таксита въобще не могат да влизат и коли. Къщите са си от кал, както е едно време, доста еко. И в момента ги стоят по този начин, забелязах. И тук, като в Бухара, повечето хора не живеят в стария град, се живеят в нормални тип соц блокове. Здрасти. И тук си има хотел, ще малки, какъвто е моя. Хошки липсис, хошки ледини с натурски, са едно добре дошли. Такива са улиците тук в стария град. Това е положението. По-широки са, отколкото в Бухара изглежда. Лошо поддържане. И така, е, това би трябвало да е вече моя хотел. Който също е така от кал направен. Да, за фарбек. Само че входа към моя та стая е от тук. Има си и помпа.